21. Да. И сега играем в неговия сервер Pirates SMP. Да. Слушай, Жойна, той ще обяснява за сервера. Това е нашата база. Да, обяснявам? Да. Ами, значи това е моят сервер. Нов е. Сервера няма кандидатури. В смисъл, ако някой нов влезе в сервера, или ние сме го поканили, или не знам. Общо взето ние каним хора, а те ако искат влизат и играят. Тук сме разделени на сини и червени и си оцеляваме просто. И да, това е общо взето от сервера. Да. Това е нашата база, тук е някакви кулички замък, тук има втори етаж. Ще съм да кажа финансово. Извинете ме, че не снимах в началото. Просто клипът се бъгваше. Просто се бяхме развили. И да, това е тук нашата база. Тук е 6 рума. Да, 6 рума е. Това не знам някакви слаймове. Тук сега ще го правим в колосон. Спрям постройки, с който Сарантулия почна да прави някаква постройка. Сега ще показва базата на синия отбор. Так му заведи Android. Къде го заведа? В базата на сините. Добре. Само да го напиша. Аз му казах. Добре. Сега ще го намерим къде е. Ще се оправя малко инвентарач. Fortune 3 в обрадвичката. Аз съм в някакъв замък. Той си е база. Да, хора, това е спално, тук има някакъв кръг. Това само е база на сините, това ги имам съби. Това е база на сините. Така, тук са имали посал, но явно изгаси. Отгоре има ска. И сега. Така, нека си в нашата база. Да, хора, както гледаш сме много хора в сервера. Виждате само страни има това табло. Това табло показва колко умирания имат хората. Доста. Да, доста. Майше синия отбор имат повече умирания. Защото ние ги изтрепахме. Да. И хора, когато влезе си, знаете, че има война тук. Това все пак е... Не се знаете. Да. Може да има война, защото ние са бием понякога. За фън, в принцип, са бием. Мисля, че битка се прави за фън, беше. Да. Замъка още се строи тук, база са. Сега ще ви покажа подземието, ело. Само ще къде е подземието? Чакай, не показвай, в смисъл, гледай нагоре, като влизаш да не го разберат. Добре, да, шка. Извърши. Така, тръгваше на тук. Чакай, изчакай ма. Мивей. Да ида да взема айрон, да обръснем овцете и да ги развъдим. Аз съм взел жито. Добре, идвам. Изко ще чакам. Да, хора, сервера си хостил сервер Pro. Нямаше нужда да я кажеш, но както и да се. От сайт са хост. За да си знаете. Дигай нагоре. На къде са? Ето. Надолу, не, върни се, надолу. Така. Хвърлих си пържолките. Ще повърнеш пържоли последно. Не знам, давам ти ги. Аз имам един сак. Дай малко. Ела ли? Да взима по един стак, защото да не ги хабим. Тук малко айронче има. После да го берем. What?
What the fuck? Хора, това го нямаше. Ска гледаме как някой е идвал, май, не знам. Но никой не е идвал. Да. Защо все пак... Ето ти малко кабел, ето ти кирката ми с силката, че чупи се отдолу и се качи. What? Какво стана, бе? Да, ето. Да, Малко се поизгубихме, хора. Скайваме отскоро. Опа. Ето е даже една овца. Ела ма. Ето скоро е... що има толкова малко? Малко Нека ги всичките. Скоро не е сайното място за овце и... Айде ма! Опа, извинявам се. Не, чакай. Направи фенсчета. Али бе, пак си свинята. И да, хора, нека се върна в базата и мисля само къде се прибера, това е края. Това не е сайния суниел. Сайн, ма някой го е разбрал явно. Влюбих хора. Вече имаме малки овце. Да, само къде скоро беше. Ей! Да, скоро беше. Не беше да обера с сайна. Холи моли. Не, манинката се качи отгоре. Готово. Малък. И е било само за файран, за сайран. 8 айран намерих всичкото. Сега нека се приберем в базата. Тук има коло, виждам даже. Нека се сам. Е края на суниелчето. Аз отивам да майнвам малко. И сме за сега само 3 човека в сервера, лол. Опс. Лол. И хора, мисля, това да е клипа. Опа. И харесай си клипа, ако искате още клипове в Pirate SMP и това е. Чао!